И здравейте хора, аз съм Марти и добре дошли в втория епизод на FNAF Security Breach. Ако искате още FNAF Security Breach, може да се абонирате и да се включите към банката за всяко ново известие, като качваме ново видео. И нека започнем от там, където свършихме минали епизод. В миналия епизод се случиха доста, така да кажа, интересни неща. Ако искате да го видите, може да се върнете в миналия клип. Окей, чика този път не е тук да ми изчака и да ме отрепа. Аз направо мисля горе да се кача, за да мога да отида... Окей, чика е тук. Лошо. Но, ред. Окей. Моля. Да, брат, сега ще ме видя. Това е много честно. Добре, бе. Знам как се прави тази игра. Аз не съм знал все пак. Може би. Иначе какво става при вас, пичове? Върнах се в тази игра. В смисъл, не ме разбирайте погрешно, харесвам играта, просто... И от доста време не съм цъкал играта и да. Окей, Колет. Пак ви казвам, не мисля някой да ги чете, защото всеки знае какво точно пише в тях, повечето са... He, Dave, окей. Повечето са... Истории, какво се е случило тук, не знам как точно. Окей. Това ми взе паса, бе. Гадна игра. Чакай. Чай, ма. Чай, че още спим. И хора, давайте някакви съвети за играта, че пак казвам, не съм играл. Гледал съм клипове на нея, като беше по-така известна на първите месеци. Не ме виждаш! Чакай, къде си? Не ме виждаш? Не, посмей. Тъпа кокошка. Сега трябва да отидем да намерим някакъв магнит. Май беше на мистер Хипо? Не знам, нещо такова беше. Или на Фрейто, или на мистер Хипо, но май беше на мистер Хипо. Бе, чакай, бе, удио! Какво са въртиш като пумпа? Да, не ме хващи. Загубях. И май с този магнит ще ни даде такъв билет за дейкер паса. Да, за дейкер става. Ако не се лъжа. Да, точно това търсих. Нещо друго тук? Нещо тайно подареше нещо. Не, защо? Какво се извиняваш, бе? Какво се извиняваш, бе? Удио! I'm so sorry, Greg. Няма да ме бараш, белка. Роботски темерут. Къде е чиката, бе? Не ме вижда, како? Како чика? Китачута, не ме виждаш? Китачута, остави ме на мира! Бягай, тичай за живота си, махай се от тук, гаден, став бот. Не си ме видял! Защо така говоря и аз не знам, хора. Просто съм полудел от цикъл. Заглобеняк. Пак кошка. По-уреден. Тук да се огледа. Подарък. Окей. Какво ще ми даде? Това е нещо хубаво. Окей, главно чика пъш, няма да ми трябва, но... Не знам. Имаше едно нещо, ако можехме да съберем 4-те голден такива пъщита. Сега ще ходим при Сън, едно от двете, аз не знам кой е. Го тука? Чута, не ме виждаш? Нямаме, чао, чика.
Ако ме видял някакси отдолу как тичал насам, чай има някакви луди очи, не знам. Там имаш ли сейф стейшън тук някъде? Я да видим китай. О, кинев, яко. Съндроп. Окей. Няма да е лошо да получим вече фенер. Окей, няма никой. Тука. И пак някакъв. Тука май пише нещо свързано с Moon. Да, Nightmare Terror. Кой изкаже? Дръвен. И да, сега нека отидем да при Moon, не знам. Да, би трябвало при това да отидем. И там жълтия, едно от двете. Много аниматроници са в тази игра. Така. ATM. Окей. Я да сейвнем на всеки случай, че да не стане някой белял. Като се знам късметта ще умрем точно на първата секунда, като вляза. Окей. Парзалка? Уи! Парзалка, ще да. Оп. Не се хвърляй, бе! Се уйде. Остава, бе. Много хубави очи имаш. Дали, много има, де. Пусни ма, бе. Добре, къде? Ха-ха. Няма да ти слуша превелата. Ха-ха. Загубеняк. Най-първо е тук наблизо да си имам някакъв сейф стейшън. Абе също сейф спот. Окей, фене. Няма да ме хванеш. Цигани. Съжалявам, че за малко така брутален, ако мога да кажа просто. Успокой се, ще ти изгуба. Защо? Не си късай лицето, бе. Лошо момче. Време е за там спане. Нагинай. Добре, самоубийство. Ти ми го кажи, ти ела тук и се оправя, бе. Дебело мечко, досадно. Да ме говори в този часовник и не се опитва той да направи нещо. Аз си дебел. Да, знае да спи. Сега сигурно още е там при ребут работата. Нали да има някаква батерия, ама то колко има и батерия му издържа. Сега къде съм? Пека. Купам тук. Да бе, трябва да такова генератор. Тигата. Време за спинка, не ми... Да съжалявам, че ама не ми се спинка още. Още ми е рано да спа. Мога да скоча, бе. Чиче, на къде трябва да ходя, не знам. Малко съм идиот. Откъде? Откъде? Не го видях. Той не влезе. Ако някой каже, че е влезал, ще го пеномах. Сигурен съм, че го видях, че не влиза никъде. Съпсен си. Я е така по-близо си. Добре, видях много. Тук сме. Стигнахме там до тези генератори, които трябваше да вземем. Това нещо? Какво? Ау?
Добре, ние много бързо се справихме, бе. Аз чакам тук 1000 пъти да съм умрял. Добре, бе, но добре. Но сме окей, гайс. Дай да севнем тук. Сега някой апела, че да не ме убие някой. Да не ме върне, да не казвам къде. В началото на живота. Защо ме гониш? Чиче! Да паднеш в кофа. Бате Фрей. Бате Фреди. На къде сме, бате Фреди? Знаеш ли на къде? Окей. На всяко часово време, така го разбирам, трябва да отиваме да се... Такова, 5 се зарежда в рейдито, окей. Аха, окей. Не знам. Окей. Добре, не съм минал през това. Не се очудвам. Чакай, бе! Бързя! След кай си тъмъкай. Заек! Ко прежи, бе? Окей, чао, ще се ви. Май. Той е този заек, бе? Абе, не фонтана, бе, идиот. Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us? No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizzaplex. Not anymore. Значи, верно няма е пони, бе, брат. Съжалявам, че се правя само, че не знам нищо, просто е трудно да знаеш до някои от нещата и да... Добре, ай сега се комуникирали 5 часа. Пак си усадите. Не, важна работа за... така... Good news? 5 hours? I'm not gonna last 5 minutes! Do not Really? panic. If we get separated again, you can always call me on your fast watch. As long as I have power. Добре, значи ще мога да го викам. Окей. Окей, уедно. Чакай, искам да тествам. Дали се го прави или вече се телепортира като ли. Да, после се телепортира. После се телепортираш, бе, бързо. И аз искам така. Добре. Така е. Дали ще бъгнеш? Подарък. Много добре, бе. Много добре се справяме за това. Комуникация сме. Сън плъш. Окей. Нещо друго. Нещо да видим. Май вече няма нищо теми. Айде да се махаме Фредди. Имаме ли някаква друга мисия сега? Май сега мога да използвам не асансьори. Фредди малко сме бате. Бате Фредди. Чичо Фредди, не знам. То, принципно, има теория, че Фредито е Майкъл Афтън, което не знам колко да го вярвам, но според мен е една теория, която аз наистина вярвам, че този идиот, който сме, е Еван Афтън от този малкия син на Майкъл. Уилям Афтън, не знам какво говоря вече, спим се. Пазна. Да, то се телепортира. Да, бе, магиосник, аз искам така. Добре, щом си така, искаш да нападаш. Баш ли се? Аз си кошаря. Съжалявам, че така малко брутално, ама... Не е нормално, бе, Урио! Не искам фримап. Абе, с телепорт той има, и аз искам да се телепортирам, но не мога. Фримап, колекто мап, окей...
Добре, май ние трябва да сме на левел първи. Да, това по средата тук, където може и да зумна и да видите. Това би трябвало да е сцената. Би трябвало. Не знам. Чупя на играта, принципно. И затова малко ми е трудно да разбера някои неща. Не. Окей. Това, където са като спагети, това май трябва да е Roxy Raceway? Май. Окей, окей. Сега къде трябва да ходя, аз съм Вата Фреди, нали ще дойдеш когато викна? Защото малко тук... какво сейваш, бе? Само сейва тази игра нещо. И се притеснявам. El Chips ли? Това трябва ли ми? Никаква идея дали това ми трябва, но... Това дори още не ми е отворено. В другия ли трябва? Мисля, че тук имаше една мисля, където трябва да бегам от Монтито и това до Роксито. Къде си, Рокси? Рокси. Фокси Алиекспрес, къде си? Или Алибаба? Едно от двете. Дай да поглежда. Ето къде си. Значи от тук не стига сигнал. Да. Бъди внимателен, добре. Ще се опитам, ама малко трудно в тази игра. Не ме виждаш. Няма ли някъде тук сейф стейшн, защото по-близкия ми сейф до тук е там при Мун. Там някъде. Не. Не. Моля те, махни се от тука. Махни се, че... Виждал си бъдещето. В това числене е твое. Freddy, it's not opening. Кошар! Кошарска мечка, гадна! Не бе, махни се от тука, махни се! Не, махни се, бе, виждам си бъдещето в този път. Нямам избор, трябва да тичам като пълния селен. Не, ама виж, аз съм бърз. Аз съм бърз като кот. Не. Рокси, не бери. Ти си добра кахичка, нали? Мога да съм в съмърт на опасност, но ще си вземем тотарък. Рокси? Не си тук. Добре, благодаря. Ти си много миличко. Тук бе. Екай! Къде та? Не, мога си тук. Потрачам мера нещо като... Не знам на къде трябва да отида. Изгубих се. Къде трябваше да отида? Чу. Я да видя тук мисията. Трябва да бере офиса. Топа много иска. Досадна мечка. Ти са тук, бе. Тичай. Къде трябва да е то офис? Ако мога да разбера... Не, аз се прецаках. Мамка му.
Не си да без. Махай. Махай. I can help. Не искам твоята помощ. Не искам. Макс, махни се оттам. Вон от тебе. Махни се оттам, аз съм там. Искам да разбираш, нали? Разбираш ли? Обичам тази игра, гайс. Любимата ми игра. Ти паш ли се? Мразя студеното на душата си. Ей, той Искандър. Мразя те, както ти влиза тази слина в очите. Чуваш ли ме? Садник. Пипнеш ли ме? Аз тебе ще те пипна. Пуфе. Айла, иди да ми помогнеш, какво ще кажеш, а? Или нямаш пъпчици? Путю. Съжалявам, малко съм неврен, защото това ме прецака първо с една секюрити врата. Умерях от рота си, защото тя е вълк и може да ме надуши всяко тъжно лапе. Не ме интересува. Идваш тук. Къде си? Що не може? Я не се внема се тук. Подавам, гайс. Изгледа да се опитам да направя една мисля с офиса там какъв беше. И да пишем до това клипа, защото ще стане и твърде дълъг, а и това не го искам много. Обичам този робот. Моля. Тук не ме виждам. Аз съм бързката котка. Аз съм гледал като ми Джери и съм бързката котка. Вале? Ти какво ще чистиш? От 1000 часа тук чисти само. Хем не ти паша достатъчно, хем чистиш. Окей, в бонус епизодите ще се опитам, ако мога да намерим другите security пасове, които са до 10 лево и 11-12, ако има изобщо. И бих се пробвал, за да мога да правя някои от тайните. Ако искате, пишете. Защото мисля това да правя след... ако изобщо изиграя играта. Защото като знам колко съм добър на FNAF, Security Breach, аз съм най-добрия. Няма по-хор от мен. Ще умра още на първите бос битки с Springtrap. Небе, како? Ако издави ме? Мразя тази. Най-сетне стигнах до тук. Не, братко, нали сме приятели? Бягай за живота си, Грегори също. Умри в ужасни мъки. Ще умреш ти, досадник. Мърш. Хора, няма да повярвате, най-сетне стигнах. Не повярва човек. Аз седнах. Сега, тук както спомням, просто трябва да се... Ето тук да се мъкнем като малък идиот. No. Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge. Do not panic. That office is now on lockdown. I can deactivate the Опраса. alarm, but it will take some time. Някой може да реши така да мина тук. Принципно. Бих рискувал, ама не искам. Но... 2 минути някак си ще издържа. Рискувам ли да се отворя вратите? Не съм... Не съм чак такъв. Не съм бак. Не съм гладен бак. Не. Монти! Не.
Добре, наистина после ми кажете, че FNAF Security Breach не е бъгната. Той се опитва да дойде. Няма какво да направя. Окей. Тази игра не е бъг. Не бе, братко, махнете се, бе. Не. Не си да, бе. Не, батко, не дейте. Не дейте, не, бе. Абе, това по време по-бързо свършва, бе. Той епизод ще стане 30 часа. Аз съм добър, че щраха с 7 пръсти, останаха 10 минути. Смятате колко е добър на тази игра. Нищо, просто кътна в нея. Аз закътвам. Ако не искам да дойда? Не знам, бе! Окей! Пълно се оправя така. Защото ако не се проблеми. О, добре, трябва да правим нещо. Let's rock! Сега какво трябва да правя, guys? Freddy Fazbear Entertainment is not responsive. Да. Че какво? Защо не вършите нещата, които са краднати? Сега дори не знам какво правя тук. Знам, това ще ви кажа. Да. Давай. Левел 100, ако искате ми искате. Май трябваше да отида по някакъв начин при Роксито и да я заобиколя, нещо такова беше. Ако не се лъжа. Газ! Газ! If I knew... Сникъл... Подаръче? Добре, няма да го откажа. Подаръче. Не съм гладен. Ти ви си гладна за мен. Искаш да ми дадеш. Вие заедно гоните без причина. Фрето беше виновен за да сте тук. Ти си лоша кака! Роксито е лош човек. Хора, мисля да е тук клипа, защото стана доста дълъг, доста умирах. Моля ви, оставете някакви съвети, защото съм наистина малко забравял за тази игра, какво точно и къде трябваше да се ходи, защото май само мисия... нямам никаква. Добре. Окей, трябва да намеря VIP Room. Окей, хора. Моля, напишете ми в коментарите къде точно се намеря. Не искам да гледам никакви клипове, защото наистина съм я събравил. Само там в началото за какво се прави. Кабето, съдам хора. И да. До тук ще е клипа, да ви хареса, subscribe и ще се видим в следващия клип и... Чао от мен и Монти!